Добро утро, точно в 8. Вие сте с новините по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Служебното правителство ще проведе първото си редовно заседание в 10 часа днес, като темите от дневния ред все още не са ясни. С заповеди на премиера Гълъбдонев са назначени 25 заместник-министри. Те вземат местата на освободените от тези постове в последния ден от работата на кабинета Петков. Сформиран беше кризисен щаб за справяне с кризата в енергетиката, който ще работи денонощно. Той ще бъде оглавяван от вице-премиера по икономическите въпроси Христо Алексиев. Участник ще бъде и енергийният министър Росен Христов. Новият щаб ще трябва в най-кратък срок да предложи решение за справяне с недостига на природен газ у нас. По думите на служебния енергиен министър, за малкото време, през което той е вземал този пост, е открил, че ситуацията е критична. Обявените за договорени 7 танкера с втечнен природен газ всъщност не са напълно договорени, а преговорите са на ниво оферти според Христов. Отделно 2/3 от цената на природния газ от Азербайджан е в пъти по-висока от останалите количества, които идват от Каспийско море. В резултат държавната компания Булгаргаз е в тежко финансово положение и не може да се разплаща с доставчици. Енергийната криза ще е тема в денят започва веднага след новините. Гост в студиото ще бъде председателя на съвета на директорите на Булгаргаз Иван Топчийски. Бившият директор на Топлофикация София Валентин Димитров отново се изправя пред Темида. 12 години след началото на делото за пране на пари, Софийският градски съд ще обяви присъдата. Прокуратурата поиска 10 години затвор за Димитров. Според обвинението той е присвоил 10 милиона лева от дружеството, което е управлявал, след което ги е прекарал през различни сделки. Подсъдима в този процес беше и майка му, Цеца Димитрова. Тя обаче почина преди да чуе присъдата. До момента Валентин Димитров, по-известен като Валю Топлото, има една оправдателна присъда за източването на дружеството. По второ дело лежат 3 години в затвора заради луксозните стоки, които е купувал с пари на Топлофикация. Заповедта за носенето на маски в София е коригирана. Маските на закрито, които влизат в сила от днес, ще бъдат задължителни до 19 август, а не както гласеше вчерашната заповед на РЗИ до 30 август. Това стана ясно след среща на служебния здравен министър и директора на столичната здравна инспекция. От днес, освен в градския транспорт, в столицата маски трябва да се носят и на закрито в търговски обекти, административни сгради, гари и летища. Мерките не се отнасят за спортуващите на закрито по време на тренировки, за заведения, както и за деца до 6 годишна възраст. В моловете хората трябва да са с маски само в отделните магазини, но не и в общите части. 1701 са новите случаи на коронавирус у нас. От света Горната камера на Американския конгрес прие резолюция, с която се ратифицират протоколите за присъединяването на Финландия и Швеция към НАТО. Документът беше одобрен с 95 гласа за и един против според законите в Съединените щати. Само Сенатът има право да ратифицира международни споразумения. Швеция и Финландия се отказаха от неутралитета си и изявиха желание да се включат в НАТО малко след руската инвазия в Украина. Заедно с Съединените щати, държавите ратифицирали бъдещото членство на Финландия и Швеция в Алианса стават 23 от общо 30. За да влязат в сила протоколите за присъединяване, те трябва да бъдат подписани от всички страни, членуващи в пакта. Все още не е ясно дали Турция ще даде ход на процедурата, въпреки че Анкара подписа споразумение за разбирателство с Хелзинки и Стокхолм, като обвърза членството с борбата им срещу кюрдските движения и поддръжниците им на тяхна територия. Меган Маркъл, херцогината на Съсекс, навършва 41 години. Запознати предполагат, празникът ще бъде скромен и в тесен семейен кръг. Една от причините е, че след отказа от кралските си задължения, преместването си в Калифорния, Меган и съпруга и Хари, внук на британската кралица Елизабет II, поддържат контакти с малко хора. Меган обаче обича да готви и вероятно с помощта на децата си Арчи и Лилибет ще приготви торта или нещо сладко. Не е невъзможно да има и празнична вечеря в района на Монтесито, отвъд океана. Предполага се, че въпреки, че не е задължително, кралското семейство ще поздрави Меган за рождения и ден. За още новини следете на сайта ни bntnews.bg. Сега следва прогнозата за времето с Павлета Терзийска.